Обичам да чета, много книги чета, много книги бих прочитала и бих и препоръчвала, но определено твърда, че Стайнбек и то на изток от рая е книгата, която всеки човек трябва да прочете, докато е жив поне веднъж. Това е първата творба, която прочетох на Стайнбек и когато започнах да я чета, се опитаха да ме разубедят, че започвайки с Стайнбек, не трябва да започвам с нещо от рая. Защото може би ще се откажа от Стайнбек, нали, няма да продължа да чета нещо по-леко, типа на мишките и хората, за мишките и хората или Тортила Флейт, но не и нещо от рая. Но всъщност така малко няма никакво да чета, така да започнах и то преди няколко години, така вече на една по-определена възраст, не толкова млада. И се радвам, че това е първата творба, която прочетах на Стайнбек. Ако бях, без да се опитам да обесценя Тортила Флейт или Гроздовете на гнева при никакви положения, впоследствие прочетох почти всичко на Стайнбек, но ако бях започнал с някой от тях, при все така моята любов към американската история, не мисля, че бих продължила с Стайнбек, със сигурност. Но наистина трябва е книгата, която всеки човек трябва да прочете. Успели ли сте до сега да я препоръчате някой? Да, и съм да, за трима човека съм сигурна, че после я прочетох и са ми много благодарни. Ние забелязахме общо взето, че класиката не е много силно застъпена сред така високо оценените книги в гласуването. Повече поддръжници събират млади български автори основно. Смятате ли, че това е някаква характерна тенденция, че има в момента интерес повече към българска литература, отколкото към класика? Ами, не знам, нямам наблюдение. В интерес на истината, аз от българските автори пак залагам на класиците. Определено и, нали, не искам да обяснявам моите автори, напротив. Аз самата даже също пиша, нали, подкрепям ги, но някакси не знам, или се връщам към книги стари, вече прочетени класически, или дори когато започвам да чета, всъщност от българските почти всичко съм изчела, но някакси не знам, аз лично не посягам, така по-трудно ми е. Не искам да казвам. Смятате ли, че се чете или по-скоро не? Ами не, смятам, че се чете. Смятам, че се чете. Виждам мои приятели, млади хора, които четат. Повечето са на електронни книги. Аз лично също имам, но определено си предпочитам хартияния носител. И сега не знам дали заради финансова гледна точка или не, но аз съм за хартияния носител и предпочитам него. Но четат. Защо не четат хората? Питам ви, тъй като доста често попадам на социологически проучвания по въпроса, от които се вадят статистики. Тези статистики твърдят, че около 50% от българите не прочитат и една книга ежегодно. Обаче зависи за всъщност за кои млади хора говорим. Ако наистина за младите хора, т.е. подрастващите между 15 и 25 годишна възраст, съм склонна да се съгласа, че е така. Защото има хора, които наистина, по-скоро деца, които определено не са чували Димитър Талев, Димитър Димов, а въобще не говорим за Антон Дончев или Вера Мутафчиева, нали? Понеже има малко дете и вече тук последните години съм на мнение, че любовта към книгите и към четенето се възпитава. Тези подрастващи всъщност са поколението, което абсолютно израснаха в демокрацията. Не знам, може би там свободията, която дойде, по някакъв начин пък ги направи по-малко образовани, но аз определено съм на мнение, че българите стават се по-малко образовани. Определено съм на това мнение. Не всички, естествено, има изключения. Имам достатъчно хора около себе си, на които децата им са млади, въпреки всичко четат, имат желание да четат и го правят, но като цяло хората, които виждам в книжарниците, са примерно от 30 нагоре. А възможно ли е просто хората да нямат време? Ми, не. Това е оправдание. Какво означават нямат време? Всеки работи, не говорим за средностатистическия българин, всеки работи, гледа семейство, няма значение едно деца или две деца. Със сигурност две деца идва малко по-ангажирано, но според мен един човек, ако има желание, винаги намира време да чете. За да завършим с нещо оптимистично, последните три хубави книги, които си купихте?
които си купих. Обаче все още не съм прочела. Както прецените. Това е Любов на Елев Шафак. Купих си 50 нюанса заради истерията, която се... така, въпреки, че тя малко подмина вече, но много мои познати ми я препоръчаха. Прочетох я напук в интерес на истината, защото определено не е моята книга. Но я прочетох напук, за да я завърша. И разказите на Стайнбек за американците, но те са разкази. Да. Това са последните три. Бихте ли ги препоръчали на хората си и купят? Бих препоръчала на Елев Шафак Любов. Не я прочетох. Страхотна книга, но ми върви много трудно и в момента я чета.